Не те. Къде отиде са? Аре, изкъсни бе! Ударих се в дървото. Нищо. Щупих си фара. Нищо му не. Дайте.
Доста си, ама. Бе, горе. Аз не мога да се кача, щупих си фара. Ударих се едно дръвче за да пред мен. Ма те са много гадни тия дръвчета. Не, тази пътека не е за вас. Слави сте още за теб. Нищо се научим. Там се ударих в дървото. Къде там ходиш? Там. Какво търсиш там? Гъби. То стане е сезон. Дай, ако искаш да го пукаме до тук. Еда това. Да. За да може така да тръгнеш. Да, и горе да се кача, защото... Да, тази каската. Пускай. Той няма тръгне. Не се изтъркаля надолу, че мога да трябва гона да... Яд ме как си щупих фара, беше нов. Беше нов това. Ако ще го пални... Сай на скорост. На скорост ли? Изключи го тук, Да. за да държи да рекли. Готов ли? За да ни помага той да може да... Да. Аз ще държа. Държи си го. Ма аз отстрани ще го бутам. Да бе, там е чуто. Дай. Дай на гласъц. Гласъц, на гласъц. Да, спорим преди си на това. Тук вече ще тръгне. От тук ще тръгне. Ако не ще се върне там на това. Няма този камък е тук, дето е скалата по средата. Всеки път се мятам, аз минали път там го фърлих. Матино се качи? Аз се качих до там, седех, виках ви. Никой, викам, ще се дръпна. Ако скачаме. Ако се качвате, да ми ударите. Го закарах горе. И викам, ще слизам явно нещо, са го закъсали. Няма, там няколко пъти. Човека с кучето се качва. Ти не можеш. Аз вече фар нямам, така че... Да си спокоен.